Здравейте, приятели! Вие сте с Forex Mania, аз съм Йордан Калянчев. Напоследък не снимаме всеки ден видеа, за което ви дължим извинения, но причината е, че просто покрай такива новини ние почти не търгуваме, де-факто. Защото доста по-сигурно е, когато има такава волатилност на пазара и изненади все още може да престоят, макар че нещата се поуспокоиха, е по-разумно да се стои на страна. На нас, знаете, фокуса тук ни е изключително върху доверителните сметки, където трябва да се държим най-съвестно в търговията си, най-отговорно. Именно там съответно не е разумно да се пускат сделки в такова време. Все пак има една-две сделки, за които може да поговорим, а и като цяло да погледнем пазара, да видим какво може да очакваме от тук нататък. С успокоението на ситуацията ние все по-често ще продължим нормалния ход на търговията си. Така, в момента по тази сметка нямам никакви сделки. Защо това е така? След малко ще стане въпрос, но нека първо да видим пазара. Така, при евро-долар, за пореден път казвам, че тук идеята за триъгълника си остава. А, Б, С, Д. От началото на годината виждаме това, така че тук не се е променило нищо. Даже сега след новините за референдума, още повече отидохме към средата на този триъгълник. Така че тук де-факто по-скоро посоката е за надолу. Може би на един час се оформя някакъв триъгълник тук. Обаче има валутни двойки, при които доста по-ясно се личи този триъгълник. Такава, например, е новозеландски долар, щатски долар. Ако пуснем, например, ето 4 часа как изглежда. Даже по-добре на ден първо да видим. Имаме една хубава корекция. Защо корекция? Защото на седмична графика се вижда тренд надолу и ето е тази корекция. Това всъщност е една от позициите, която имам. Всъщност, това е единствената ми позиция, която трябва да съм максимално конкретен. Тук имам къса позиция с идеята на голяма графика, просто тренд да продължава надолу. Но де-факто ето този триъгълник тук на един час може малко да позабави нещата. Така че тук даже може да има и нови възможности за търговия, ако действително се формира този триъгълник, да се търгува и самият и този модел. Не само някакъв спад на седмична графика, а и на един час тук да се продава. Поне на мен идеята. Друг триъгълник в момента има при австралийски долар, новозеландски долар. Като тук, де-факто, триъгълника е на малко по-голяма графика, може да се каже 4 часа, доста по-тесен рейндж. Това го търгува колегата Димо Димов. Тук идеята е за спад. Отново имам тренд надолу, консолидация. Идеята е отново пазара да си продължи просто в същата посока, нищо по-изненадващо, след което вече може да се дебне за някакви обръщания. Но тук е ново дъно, минималния таргет. При паунда, който го пропуснахме, сякаш напоследък е най-интересната валутна двойка, имаме ново дъно, т.е. тук няма някакъв триъгълник. Напълно нормално тази двойка се представя по-слабо от останалите. Както ви казах, тук по-скоро ще се оглеждаме по някое време за покупки, но това е много дългосрочно. Не е разумно сега да се бие контра на дъното. Просто за момента тази валутна двойка забравяме. И какво друго интересно има, което сме пропуснали? Ами, доскоро евро-австралийски се огледахме също за надолу, но с това поскъпване тук, по-скоро не се знае дали няма да почне някаква по-сериозна корекция на ето този тренд. Иначе тук на дневна графика има триъгълник също, който обаче не се знае в каква позиция. Може да е обръщаш и да ходим надолу, може и да е продължаваш и още един връх. Да видим тук. Така че това е пазара, накратко казах ви. По-скоро коментари и идеи, отколкото реални позиции, все още очакваме така да се понормализира пазара.